И така, искам пак да изкажа едно мнение. Тук това клипче, значи аз много съжалявам, че съм сложил тази кифла, дето има 10 тона грим върху лицето си и устите й са и такива големи като на риба, брат. Цено, тя се е натряскала устата с силикон, разбираш ли? 15 годишна курва, кучка, мастия, лесбийка, проститутка, курва, мастия, разпия, проститутчица, тъпа путка, тъпа кранта за спа, да я го туря на майка и в устата грозна. Значи аз много съжалявам, че тази кифла съм го сложил на моята най-велика песен. Това беше първата песен, която създавах. Да ми резили, да ми грозили, да ми грози и да ми резили моята песен. Съжалявам, че съм сложил тази противна кифла, дето лапа курища. Съжалявам, просто направо този клип ще го изтрия сега и ще го кача наново. Просто тази песен още преди много години бях направил и просто сега как така реших да сложа тези противни снимки на тази кифла. Само ми резили просто песента. Тая хубава яка песен, чувствена, по някаква курва съм сложил с извинение на тая яка песен, любовна, някаква курва, мастия, някаква кучка, проститутка. Само ми резили песента, че и кифъл горе на това. Като калайджийка. Ти си калайджийка, 10 тон гримваш. Ти викаме калайджийка, калайджий. Не, ще го изтрия този клип, защото сам ми резили песента. Просто е резил. Резилка такава. Кифла.